става влизането в самото вагонче. И тук автобус пред мен ми направи по-късно. Лявата задна гума. Вече взимам пълен завоя. Това се паркира супер. А не, малко назад. Да, добре. Това е близко, излизам. И задната ми гума трябва да закача горе. Задължително горе. Задната лява гума да се влезе в самото ремарке. Сега с колегата. Ето го е тоналчета. И вече се влиза съвсем спокойно. Аз карам бавно, в принципе.